квартала на Стара Загора, които не са толкова далеч от центъра на града, но се водят крайни. Това са Самара 3 и Три чучура север. Тъй като тези квартали не са ремонтирани дълги години, има и обективни причини за това. И това е ВИК мрежата в града, която в много голяма степен не е в добро състояние. И в, специално в квартал Три чучура север и в квартал Самара 3 състоянието на водопреносната и канализационна мрежа не е добро. А знаете, че за да се инвестира в инфраструктура, първо трябва да се оправи подземната инфраструктура и тогава да се пристъпи към следващата стъпка, защото в противен случай е разпиляване на средства. Или казано на практика, след асфалтирането става разкопаване, защото има ВИК авария и тя трябва да бъде отстранена незабавно, което води до дублиране на средства, които се влагат всяка година. И затова това, което сме направили в момента през тази година, е подготовка на, проекти за ВИК да бъде подменено в Самара 3 и в Три чучура север, като за тази цел ще използваме средствата, които в момента ги има в ПУДУС и които финансират общините само при готови работни проекти, за да можем да финансираме управлението на ВИК мрежата в тези два квартала. Веднага след това ще стане належащо да се оправи инфраструктурата, защото след като бъде разкопан един или другия квартал, ще трябва да оставим по този начин нещата, ако не вземем средства и не ги вложим в това. По този начин решаваме два проблема. Единият проблем е с ВИК мрежата и загубите, които дружеството претърпява от това, че тя не е в добро състояние и компрометирана на много места. Веднъж ще пестим пари от там. Говоря като система, не разбира се общината, защото ВИК не е общинско дружество, но въпреки това за тях ще има много сериозен ефект, което е и за потребителя, разбира се, загубите да бъдат намалени в Стара Загора. От друга страна ще бъде подобрена инфраструктурата в тези два квартала, които дълги години чакат да се случи това за тях. И казано по-отгоре, в края на мандата ще имаме общински дълг, който ще е почти равен, малко по-малък от този, който сме заварили в началото на мандата. В тези години на, криза да се поддържа нивото на дълг, което е заварено, и това все пак е успех, защото има много общини, които увеличиха многократно дълга, който са имали през тези години, защото просто в момента продажби няма. Много рядко може да се продадат общински имоти или пък наймите в момента не са толкова високи, за да може да се попълва бюджета. Единственият вариант е да се компенсира с европейските програми, които до голяма степен поемат нуждите от подобряването на инфраструктурата. По самите параметри на дълга ще дам думата на госпожа Ганева, но философията на това, което правим, е точно такава инвестиция в инфраструктурни проекти. Оттам вече ще бъдат пестени пари за общината в годините от това, че няма да се влага повече в тези квартали. И както си тази година направихме Христо Ботев, в момента довършват Столетов и цялата подземна инфраструктура е направена. След това преминаваме и към други улици, поетапно да се направят такива цялостни ремонти, които след това няколко години няма да бъдат повтаряни наново. Сега ще дам думата на госпожа Ганева, за да може да представи конкретните параметри на дълга, който общината има намерение да поеме. И разбира се, след това ще дадем думата и на вас за въпроси и за предложения. Благодаря. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Всъщност, аз ще започна малко по-назад. Това, което каза господин Тодоров във връзка с състоянието на общинския дълг в момента в община Стара Загора, към днешна дата общия размер на дълга, освен мостовото финансиране,
на проекти, финансирани със средства от Европейския съюз от фонд ФЛАГ, е в размер на около 3 милиона лева. Поет дълг в този мандат и още 1 400 000 стар дълг, който всъщност през 2015 година ще бъде изплатен. С поемането на тези 3 милиона дълг, евентуално, нали, след решението на Общинския съвет, след провеждане на процедурите по закона за обществените поръчки, в края на мандата, на този мандат на господин Тодоров, дълга ще бъде равен или малко по-малък от това, което всъщност беше преди 3 години и малко по-малко от 3 години. Така че в никакъв случай финансовото състояние на общината няма да бъде влошено от поемането на този дълг. Ако говорим за регулацията по закона за публичните финанси, където се предвижда размера на обслужването за всяка година да не надвишава 15% от собствените приходи, ние сме много под тази цифра. Общия размер на обслужването на поетите до сега и бъдещия дълг, който ще поемем, няма да надвишава 1,5 милиона. При 3-4 милиона средно приходи на година, ви е ясно, че тези 15% са много над това, което община Стара Загора е поела и ще поеме като дълг. В състояние сме да го обслужваме с бъдещите приходи, така че по никакъв начин това не би влошило финансовото състояние на общината. Що се касае до параметрите на дълга, прогнозната стойност, тъй като все още окончателните работни проекти не са изготвени, на тези рехабилитацията на улиците, тротуарните настилки между блоковите пространства на тези два квартала, ще бъде на стойност над 5 милиона лева, но смятаме, че част от тях ще можем да осигурим с бюджета си през 2015 година и разликата от 3 милиона ще осигурим чрез ползване на инвестиционен кредит, като максималният размер на дълга ще бъде 3 милиона лева, валутата в български лева. Този дълг ще бъде по закона за общинския дълг и в съответствие с закона за публичните финанси. Максималният срок за използване и издължаване на кредита 60 месеца от датата на сключване на договора, като предвиждаме един гратисен период от порядъка между 4 и 8 месеца. Това ще бъде реално и срока за изпълнение на тези два проекта. Погасяването на равни 6 месечни вноски след изтичане на гратисния период, а олихвяването ще бъде ежемесечно. Лихвата, която ще обявим, ще бъде плаваща. 3-месечен софибор плюс 5% надбавка, рискова надбавка за банките, които ще кандидатстват, като имайте в предвид, че това е максималният размер на надбавката, тя би могла да бъде много по-малка, а размера на 3-месечния софибор в момента е малко над 0,5%. Тоест, общия размер на лихвата, която предвиждаме да заплащаме по този дълг, ще бъде порядъка на между 5,5% и 6% максимум. А обезпечението на кредита е с собствени приходи на общината по реда на член 6, алинея 1, точка 1 от закона за общинския дълг, който предвижда такова обезпечение с бъдещи приходи от местни данъци и такси и други местни приходи. Това е в най-общи линии като размер, който и като параметри. Разбира се, всичко това, както казах, подлежи и на приемане и гласуване от Общинския съвет. Ако имате въпроси. Благодаря ви. Сега заповядайте, ако имате въпроси, предложения. И да разберем кои ще бъдат след участието на съответните банкови институции. Заповядайте, ако някой има въпроси или иска да изрази мнение. Общо взето, средствата ще бъдат насочени, да, ще ви дам думата, към изграждане на тротуари, на улична настилка, на маркировка, на междублокови пространства и детски площадки, които да бъдат направени в тези квартали. Заповядайте. Благодаря, господин Тодоров. Добре е, че обръщате внимание на крайните квартали. Имам едно предложение в
Северната и източната част на ОДЗ Райна Княгиня се намира една улица, която до този момент нито има тротуари, нито някога е била асфалтирана. Оттам преминават хора, свързва двата квартала, квартала Самаря 3 и квартала Самаря 2. Никога до този момент не е била асфалтирана. Ще помоля екипа, който подготвя този проект, нека да мине, да огледа и ако е възможно да се направи тази улица. Аз съм давала като директор на детското заведение многократно предложение, но в този момент няма нищо. Благодаря за обезопасяването на район на детското заведение. Най-вероятно ще се наложат промени в това обезопасяване. Дала съм предложение от север и от юг да бъде обезопасен тротуар на детското заведение. Ако там се направи улица, значи ще има промяна и в моето предложение. Другото, което искам да помоля, евентуално ако има някаква възможност и се правят ремонти в частта образование. ОДЗ Райна Княгиня не е минала все още на основен ремонт. В сравнение с 2012 година в детските заведения на Стара Загора са приети 55 деца в повече през 2013 година. От тези 55 деца, 48 от тях са приети в ОДЗ Райна Княгиня и смятам, че имаме така честа и удоволствието да работя там, да бъда директор и да кажа, че това е най-бързо разрастващото се и развиващо се детско заведение на територията на общината. Вече наброяваме 9 групи с тенденция да станат 10 и това е вече максимално възможния максималните възможности за поемане на деца. Не сме ремонтирани до този момент. Всичко това, което е направено, то е плод на отделни частични ремонти на една или друга занимални и прилежащи помещения, така че ако има възможност, ще благодаря за това да бъде включен детското заведение по отношение на саниране и по отношение на подмяна на настилките в двора. Благодаря. Аз ви благодаря. Тук са експертите от общината, които си водят бележки и ще бъдат включени вашите предложения. Благодаря. Други предложения? Мнения, които искате да изразите? Заповядайте. Благодаря ви много и вие сте абсолютно прав за това, че нещата трябва да се случат още на фаза проектиране. Затова ще помоля Милена Димитрова, експерта от общината, която се занимава с това да се придвижат и да се контролират архитектите, които ще направят проектирането. Затова ще помоля в момента, в който има чернова или някаква готовност на проекта, те да бъдат представени и за Трита Чучура Север и за Самара 3 пред обществото на публично обсъждане, за да може да се кажат мненията на хората, които живеят в града ни по отношение на това как да се променя инфраструктурата там. Затова благодаря за предложението. Други желаещи да се изкажат, заповядайте.
Благодаря, Мариана Кръстева, общински съветник. Само да продължа това, което колегата преди мен каза. Тъй като когато става дума за поемане на задължение, това в голяма степен намира и подкрепящи идеята хора. Естествено и хора, които в никакъв случай не биха подкрепили една подобна идея. Но смятам, че проблема би дошъл тогава, наистина, когато няма достатъчно информация. И аз в продължение на това, което каза колегата, наистина предлагам, ако прецените за необходимо, направите една неправена до момента от общината, масирана, информативна и разяснителна кампания, за да се знае образно казано всяка сотинка къде потъва. Защото липсата на информация, повярвайте ми, убедила съм се така от моята практика, поражда много съмнение, създава предпоставки за изкривена информация, така че аз също подкрепям тази идея и мисля така да предложа да я разширим. Една наистина масирана, разяснителна и информативна кампания. Какво ще се случва и какво се случва във времето с тези пари? Благодаря. Благодаря ви. Други мнения и предложения? Ами всъщност това, което предстои е да се внесе предложението на общинска сесия, след което групите в общинския съвет ще могат да се изкажат, също да дадат своето мнение, предложения. Ние сме избрали тези два квартала по жалбите, които са постъпили в община Стара Загора и по това, че все пак в тях живеят много голяма част от хората в община Стара Загора. И разбира се, има и други места, които се нуждаят от ремонти. Но специално в Самара 3 е много компактен квартал, който се разширява в момента и се разраства поради кооперациите, които се строят и затова е и разширяването всъщност и на дейността на детското заведение, защото там живеят все повече хора от Стара Загора. А Три чучура север, знаете колко големи блокове, там само в един блок живеят стотици хора, което означава, че един блок е едно малко село на практика. И трябва да гледаме и да разпределяме и средствата по целесъобразност, там където ще засегне най-голямо число от хора. Затова сме се спрали на тези два квартала, в останалите, които са също по-крайни квартали. Разбира се, че също има нужда от ремонт в Колганчев, в АПК, но в момента върви и водния проект там. Там също ще бъдат разкопани улиците и ще търсим варианти от средства от бюджета следващата година, заедно с общинските съветници, да заложим така, че да могат и там да се направят улици и хората от тези крайни квартали също да имат възможност да се възползват от по-добра инфраструктура. Ако няма други... Да, заповядайте. В качеството си на жител на квартал Стара Загора, квартал Самара, извинявам се. Искам само да припомня възможност при проектирането една универсална детска площадка. Такова нещо е наложащо за младите хора. Включая и фитнес, уреди. Това е задължително там. Да. Благодаря ви. Така е, наистина там има много деца, има много млади родители и предложението е разумно да бъде реализирано. Заповядайте. Господин Тодоров, само едно доуточнение. Разбирам, че тези два проекта ще се реализират след като се направи реконструкцията и рехабилитацията на водопреносната и канализационна мрежа. И от вашите думи разбирам, че това ще стане с пари по ПУДОС. Кандидатствала ли е общината, осигурено ли е финансирането и има ли опасност да не се получи финансиране по ПУДОС, което ще постави под съмнение реализирането на тези два проекта? Благодаря. Аз също ви благодаря. В последните две седмици имахме срещи с ПУДОС и в момента очакват ни всеки момент да внесем проектите. Те се правят и ще бъдат готови до седмица-две най-много, след което ги внасяме и тъй като във фонда има пари, които
общините чакат, ще бъдат осигурени за подмяната на ВИК мрежата. Между другото, това, което смятаме да реализираме, ще надхвърли рамките на мандата, т.е. ще бъде изпълнявано и след това, тъй като вероятно е през следващата година да успеем да извършим само подмяната на ВИК мрежата, защото през тази година, дори да ни отпуснат финансиране, ще трябва да минем през процедури, обществени поръчки и следващата година най-рано през пролетта може да стартира след април-май да започне подмяната на ВИК мрежата. Тоест това не е проект, който ще реализираме веднага следващата година и ще можем да го изпълним. Реалистично е до края на мандата да се подмени ВИК мрежата, а с тези средства ще бъдат налични в общината, за да може да се направи останалата част от инфраструктурата, когато започне следващия мандат, разбира се. Но в интерес на истината е по-добре да се направи сега, тъй като чисто от политическа гледна точка това е хубаво да се знае, без значение кой ще е следващия кмет. Не се знае каква ще бъде конфигурацията вие знаете, в един общински съвет. Винаги, особено когато е по-шарен, може да се случи така да се бойкотира след това кмета, който бъде избран. Затова е по-добре от сега нека да ги има тези средства и да знае, че когато приключи ремонта на ВИК мрежата, веднага ще има наличен ресурс да извърши останалото и да не стои това като язва на града. Ако няма други въпроси и предложения, искам да ви благодаря за участието в обсъждането и нека да си пожелаем успех на сесията. Благодаря.